Ликвидацията на дружество БКС Враца трябва да приключи до 12 декември и то да бъде заличено. Това се посочва в програмата, която Общинският съвет във Враца прие на свое заседание. Началният ликвидационен баланс и програмата бяха утвърдени от местните сенатори след разисквания в зала. Според Общинския съветник Борислав Банчев, дружеството се води умишлено към фалит. Миналата година БКС завършва с счетоводна печалба от 22 000 лева. И сега за 5 месеца натрупва дългове за 745 000 лева. Като това са почти всичките активи на БКС. След като на дата 30.11.2017 година господин Качев удовлетвори тези кредитори, в БКС ще остане въздух и мъгла. Не знам какво предприятие ще правите, какво ще работят тези хора и с какво. Само че активи на такива предприятия се оценяват по остатъчна стоеност, а БКС има земя само в града 274 декара. За да внесе по-голяма яснота по казуса, беше дадена думата на ликвидатора Вихрен Качев, който бе категоричен, че реално задълженията са по-малко от 50 000 лева. Абсолютно нищо не е фатално в рамките на баланс. Реално имаме едни неуточнени вземания от общината, които като ликвидатор ще намериме начин да ги предоговориме и да ги стопиме. Реално към момента мога да ви кажа, че имаме задължение към кредитори към днешна дата за 49 788. Това са без задълженията към заплати. Но ние извършваме дейност, т.е. ние си ги изработим. Това са реалните цифри. В момента БКС дължи към доставчици от 49 000 лева към вчерашна дата. В крайна сметка с 20 гласа за, 2 против и 10 въздържал се, ликвидационният баланс и програмата за ликвидация на БКС Враца бяха приети. Съгласно утвърдените документи, до края на месец ноември трябва да бъдат удовлетворени кредиторите и да бъдат събрани вземанията от длъжниците. Същия срок е даден и за освобождаване на всички работници на комуналното дружество.